Днес празнуваме 8 години. Това са години на неуморимост, мотивираност, съотдайност и приятелство. Младите хора са настоящето, а не бъдещето. Защото има какво да кажат на обществото. Младите хора са тук и сега. Годините на младежки глас са дадено през далечната 2007 година. От тогава до сега се разширих над 10 клона в България. С 8000 членове, над 54 клубове по интереси и над 54000 симпатизанти в цялата страна. Неуморните години на работа в полза на младото поколение дадоха своите резултати. Днес сме национално представител на младежка организация на територията на цялата страна. Това постижение е на всеки един от вас. Младежки глас е кауза и мога да открито да кажа честит 8-ми рожден ден на всички. Нека сега да отдадем думата на един много специален човек за цялата организация, човека без който не би съществувало това прекрасно сдружение. Господин председателя на Национална друга младежки глас, господин Тодор Йосиф, аплодисменти моля! Както коментирах с колегите от Варна преди малко, това е единствената вечер, в която не трябва да се работи, а трябва да се забавляваме. Не съм намислил да кажа нещо специално, защото си мисля, че 8-я рожден ден е един достатъчно специален повод за цялата организация. Всички днес, които уважихте нашия празник в припълнения клуб Силвър, искам да благодаря на всеки един от вас, защото виждайки тук и членове на организацията, които са още от преди 8 години, като Митко, благодарим ти, Митко, а за това, което направихме във всеки един от клубовете, как младежки глас тръгна от Бургас. Първите събрания бяха тук в емблематичния за нас клуб Силвър, когато нямахме офиси, когато се събирахме на кафетата и коментирахме първите стъпки на младежки глас. Така тръгна сдружението с една единствена цел да работим за младите хора и да подкрепяме техния потенциал. 8 години по-късно организацията е национално представена, единствена, която се управлява единствено и само от младите хора, които са тук сред нас, голяма част от тези председатели и ръководства, които управляват структурата със своите собствени умения. Те направиха така, че младежки глас да бъде най-успешната организация. А членовете на организацията са тези, които виждат, че наистина всяка една тяхна идея се сбъдва и се реализира тук и сега в България, без обещания след време, когато стане и няма да стане. При нас няма, няма. Всичко се случва и то благодарение на младежки глас, благодарение на нашите партньори и приятелски организации, институции, с които работим заедно. Искам да благодаря специално на щаба на младежки глас, на членовете на ръководството и председателите на клубовите структурите в цялата страна, защото единствената причина всичко това да се случва в България, това са те. Честитя на всички празника ни днес, защото това вече не е рождения ден на младежки глас. Това е празника на младите в България и от утре нататъка почваме да работим по следващите наши идеи. Благодарим ви, приятели. Човек за нас, човек от щаба, човек с финансите, госпожа Красимира Боева, заместник председател на Национално движение младежки глас. Аплодисменти! Здравейте, колеги от мен. Първо искам да ви честитя 8-я рожден ден на организацията, да ви пожелая здраве и да продължаваме заедно все така напред и успешно. Другото, което искам да ви помоля, да ми дадете само минутка време да прочета един поздравителен адрес от Българския червен кръст по вас, който гласи следния. Честит рожден ден, 8 години, изградено доверие и принос на постигане на търсената промяна и развитие на младите хора в България. Бъдете все така амбициозни, активни и с глас, който има водеща позиция в интерес на обществото като цяло. Пожелаваме ви крепко здраве, творческа креативност и благополучие. Директор на БЧК Бургас Виолета Радева и председател на областната организация на БЧК Бургас, доктор Нено Ненов. Благодаря ви.